Здравейте хора, аз съм Марио и днеска, както виждате, ще играем в Майнкрафт Survival, защото що ще правя нов сървър. Дълго е за обяснение, но апдейтнах си Майнкрафт, защото имаше апдейт и малко ми се изтриха всички сървъри. Да. Сега ще правим просто хе-хе и просто да. Фин. Абе, дай по. Мът. Всичко е наред. И просто ми се изтриха, защото играта реши да ми се изтрият. Що да не му изтрия сървъра на мен, а? Не сме в пустинята. Къде ни спам? О, защо не ме спам до море? Или океан, не знам. Еми, почваме да спаме. Първо малко дърце. Тук също така имаме опция така да се пръзна. Ни. Сета. Отваря, бе. О, планк. Супер. Но то, не, ще ми трябва. Хайде бе, толкова бавно става всичко. Аж. Леп. Колко е задънено. Нио. Ау. О, крава. Това е добър показател, тук значи има кравчик. Оп. Ще направим кирка и меч. Къде изчезна? А, ето. Пакет. Две храна и две кожа. Още някъде? Не. Оф. Няма, защото край ми да не. О, шукърки. Аз си взема копет. Пълно също. Ой, как лагва. Къде изчезна? Идвай тук горе. Така, някакви други животни няма ли? Не. Там видях нещо. Къде сте, бе? Виждам хубаво нещо. Is this Minecraft? Първо ще трябва да се изкача само, че нищо не е безплатно. Имам ли точно 3? Maybe. Колко е? 2. Супер. Така, вече съм правил... аз си забравих моя крафтинг. Както е. Добре, тук става. Правя пръчки, пръчкала и една хубава кирка. Хоп. Бащо. Аз ще обърна между другото всичко такова, защото понякога нямам късмет да намирам този ресурс. Оф, що е това го мърдам, бе? Така там видях нещо се движи и май малкото свиня.
Да не растеш, бе. Расти. Расти. Оф, много ужасно с тази вода. Белка и много хард. Тежка хардовица. Айде, бе, тутка малка. Ко? Не мога си направя нищо. Че е вас камък. О, господи, били, дай ми търпение, защото не знам иначе. Ще можех да се ще набра. Ще си майнвам стабилно. Колкото за мече кирка и брат. Така. Майнинг фатър. Или от Авалор. Ми трябваше брадва, меч, фурна, браво. Така, сега ще си опека мръвите. Да тръгнем с лук. Какво мислите? Беше сутка. Ако излява тук преди това. Йеп! Това блокче, скримър блокче. Ох, тихо. Ако си намеря фурната. Няма зле. Ено там някъде. Майко, губя се на 5 см. Ето. Бързо! Така им си храна вече. Онова още не е поръснало. Ей, там дето е. Между другото. Открих едно много яко приложение и ще го има в описанието, ако не забравя. И да, само искам информативно да ми видите скина. Аз съм Heaven Bull! Шугам се. Все пак, ще сложа, ако не забравя, разбира се, ще направя... ще сложа линк в описанието, където можете да си изтеглите скинове. Има на Адълтрит, има на Вената, има на Дидо, има на всички. Ще отсека твой дърво. Още. Съм хакер. Да, много як. Даже май е коледня, защото имам шапка. Имам половърче. Ма иначе е много як. Можеше на Пресли да се сложа, можеше на Дидо. Можеше на всички. Нещо. И да. Ще има линк в описанието. И там вие ще си разберете. То е лесно да си направиш скина. То не се прави то направо. Пишеш скина, името на скина. И се бъгна това. И се бъгна! Супер. Fuck it. И да. Ето го. Да, хора. Вземем си тук. Той. Вземем си той. Ама чакай. Всъщност. Това не трябваше да вземам. Така. Това ще го взема. Тук си направим някаква проста така лопата. Правим си го блокове. Си правим лакбот. Лака. Насрах. Между другото, Фейсбук се зароди някаква шега.
има някакъв човек, където се казва, не знам, Раби, не знам точно. И пише, че се казва Насрах Лондон. И ако някой е там вътре, българска, не се. Си направят торчове да не влизат уроди. Да. Да. И мисля това да е за този епизод, хора. Ако ви е харесал, лайк, оставете един коментар и ако сте абонирали още, абонирайте се за Team Fury. Айди, чао. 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 Чао, казах!